Петър Волгин, който с жена си Даниела Големинова контролира публицистиката на програма Хоризонт на БНР, не напусна работата си в държавната медия, въпреки че се кандидатира за евродепутат от Възраждане. Вместо да бъде освободен заради своята партийна обвързаност, ръководството на медията го пусна в отпуска. Това е брутално нарушение на правилата като етичния кодекс на БНР, който е със силата на длъжностна характеристика. Лично председателката на съвета за електронни медии, назначена от резидента Радев, защити Волгин. Явно е, че от ефира на радиото Волгин е правил партийна пропаганда. В неговите нежнално предавания участват единствено московски пропагандисти. Явно, че ефира на Националното радио със средствата на българския данъкоплатец се използва за пропаганда на чужда враждебна държава и на определена партия. И на всичкото отгоре Волгин, който над 20 години от ефира на Националното радио по няколко часа седмично на държавна заплата разпространява пропагандата и лъжите на Москва, се пише за мъченик на свободното слово. Има наглостта да се сравнява дори с изгорения на кладата Джордано Бруно.